Професия читател. Деси Бошнакова е в студиото на Радио FM Plus и се е усмихнал от ухо до ухо. Даже ако искаш, сега можем да говорим прави, да си махнем тия столовото. Искаш ли? Айде. Ето сега, нали, като сме хванали книгата Стола, който те убива, сега ще ходим и ще седим пеша. Мисля, че изречението ще седим пеша е откривателството на деня. Аз мисля, че е хубаво да седим прави и да ходим пеша, колкото се може повече. А ти по стълбите ли се качили за асансьора? Не, защото закъсни. Той е нашия бавен турски асансьор, така че общо взето двете са абсолютно еднакви като скоро. Ако го знаех, предварително щях да тръгна, но обикновено, когато мога и не ме пресира много времето, гледам да ходя бавно нагоре пеша и спокойно надолу също по стълбите. Като време е горе-долу едно и също. Но истината за тази книга, която аз ужасно харесвам, е, че ме привлече към нея едно заглавие, което беше в американските вестници, че не е толкова страшно, ако пушиш, ако не седиш през целия ден седнал. Така ли? Тоест, заплахата за здравето от седенето е доста по-голяма и се отнася за абсолютно всички, докато все пак пушенето е въпрос на личен избор и човек може да ограничи това нещо. Така е, оказа се, че всъщност нещата, от които се пазим, не са чак толкова опасни от онези, които сякаш сме приели като общество. Всъщност заседналия, уседналия начин на живот е станал начин на съществуване на една огромна част от човечеството. Говорим за тази, нали уж, която е по средната класа, която работи пред компютър, която изкарва парите си, работейки в интернет пространството. И какво се получава чисто статистически? Имаме ли представа колко време прекараме от живота си на дупе? На дупе, деца вика, да. Горе-долу повече от 50% от живота си. Повече от 50%. Ако се замислим, като махнем часовете, в които спим, по-голямата част от другото време работата и живота ни е такъв, че ние го прекарваме в седнало състояние. Ставаш, измиваш си зъбите, сядаш и закусваш. Обличаш се, сядаш в колата. Отиваш в офиса, сядаш пред компютъра. Пред компютъра, след което ставаш, качваш се в колата, сядаш. Отиваш на ресторант, отиваш на кино, отиваш на театър, отиваш си вкъщи, сядаш. И какво се случва в телата ни, с всичките ни жизнени функции и системи? Най-образно казано, според изследванията, защото тази книга все пак е написана от лекар, не от човек, който просто не харесва заседналия начин на живот. Тази книга е следствие на много изследвания, които той е направил. Оказва се, че едно от най-вредните неща, които правим, е след хранене да останем седнали. Mm-hmm. Той казва, че може би... Точно тогава пък ни се и полягва на всичко. Да, точно тогава организма има нужда да бъде прав, за да може цялата енергия от храната, която си взел, да се разпредели по правилните места. И той казва, че може би това е една от причините жените като цяло да живеят по-дълго. Защото в голяма част от културите, след като свърши храната, жената е тази, която става и разтребва масата. 30 минути, според него, е добрия вариант, в който след хранене човек трябва да е прав или да се движи. Аз имах една много мила жена, която ми помагаше с децата, докато бяха манички. И тя имаше желязно правило. След хранене поне 100 крачки. Минимум. Деси Бошнакова е в студиото. Убива ли ни стола? Наистина продължаваме след малко. Професия читател. И четем прави и водим прави. Изобщо зарязахме стола, защото с Деси Бошнакова представяме книгата «Стани удивителна. Защо вашия стол ви убива и какво можете да направите?» Доктор Джеймс Ливайн е автор на тази книга. Личната му история всъщност го изправя срещу това изследване и може би с нея да продължим, Деси. Самият той е лекар, който е бил в добро здраве. Семейен проблем, раздяла с съпругата, го поставя в ситуация, която много съвременни хора изпадат, депресия, която води до дълго седене, хапване пред телевизора. И в един момент той решава, че трябва нещо да направи. Диетите не са за него. И тогава, въз основа на медицинското си образование и знания, той стига до извода, че когато човек се изправи и по-голямата част от деня е прав, и метаболизма, и всичко останало става много по-добро и много по-
здравословно за самия него. И в една от нощите, когато е на дежурство, открива една пътека за ходене. С помощта на негов приятел инсталират върху нея подложка, за да може да си сложи апаратура и да работи, и започва да има ново работно място. Днес това е приспособление, което можем да открием в много западни офиси. Така ли? Защото културата... Бюро и пътечка. Да има място, където хората да работят изправени, става все по-масова. Не толкова да седиш 8 часа прав, но да има място, на което можеш да станеш и да поработиш. Да имаш алтернатива. Тоест, когато той казва стани, не апелираме хората да не сядат през цялото време на деня. Естествено, човек има нужда да поседне. Въпросът е да не прекарва целия си ден така. И всички тези норми, че след около 30-40 минути седнал е редно да станеш малко прав, това освежава всичко, което се случва в тялото. А и е важно какво се случва и с тялото ни, след като се нахраним. Защото обикновено ние сядаме на маса, хапваме, след което продължаваме да седим безкрайно дълго време. Изследванията, които той провежда, показват, че едно от най-добрите неща, които можем да направим за собственото си здраве, е да се изправим след като се нахраним, за да може цялата енергия от храната, която сме погълнали, да отиде в правилните места. Да се разпредели правилно. Или може би направо и да се разтъпчем. Може ли обаче масовата култура в момента е такава, след като сме се наседели едно хубаво 8 часа поне, след това отиваме в джима и започваме да блъскаме, нали, 40 минути много активно. Може ли това по някакъв начин да компенсира седенето? Според неговите изследвания, фитнесът по никакъв начин не компенсира заседналия начин на живот. Фитнесът е съвсем друга форма на натоварване. И изследванията, които те провеждат с различни групи от хора, които имат различен начин на живот, се оказва, че човек може да се храни много здравословно, може да ходи на фитнес, но ако седи през целия ден, когато е на работа и след това като се пребере вкъщи, здравословното хранене и ходенето на фитнес по никакъв начин не компенсират щетите върху здравето от уседналия начин на живот. И се оказва, че едни хора, които не ядат толкова здравословно, не ходят толкова на фитнес, но прекарват сериозна част от времето си прави, са в много по-добро здравословно състояние от останалите. Чуете ни добре, ние продължаваме да стоим прави. Подозирам, че си толкова убедителна, че до края на днешното ниво да не ще остана права. Стола ми е до мен, нали, ако нещо ми се подкосят краката. Продължаваме след малко. Преосмисляме начина си на живот и забелязваме сега с Деси Бушнакова, преподавател в МБУ, издател, пиар-специалист, че всъщност огромна част от живота, който всъщност би трябвало да минава нормално в грижа за собствения ни бит, физика или психика, всъщност от право положение е слязъл в седнало. Перем в пералня. Какво беше сега? Миялната е. Да. Носим си дрехите на химическо, съответно след това и не гладим. И защо през цялото време нещата, които нормално ние трябва да правим в разгънато и движещо състояние, вече правим уседнало. Хубаво обаче се забелязваме също така, че когато трябва да говорим, когато трябва да мислим, когато трябва да бъдем активни в речевата или мисловната си дейност, ние се изправяме почти несъзнателно. Повечето от нас, като им звъне телефона, дигат го и започват да се разхождат насам натам. И тогава всъщност се оказва, че функционира и мозъка ни по-добре. Защо е така? Защото мозъка е част от нашето тяло и когато цялото тяло е мобилизирано в някаква дейност, то е много по-активно и натоварваш равномерно с добра работа цялото си тяло и стига много по-добра, стига много повече енергия до самия ти мозък. Когато легнеш от главата надолу, ти си в абсолютна почивка, релакс, от който имаме нужда. Логично и мозъкът ти заспива. И мозъка трябва сам да набави цялата друга енергия, която иначе му подава тялото. И той, колкото и да е голям и колкото и да е старателен, е много по-трудно, отколкото ако му помогнем. Добре, обаче има и изцяло седящи състояния, дори в класната стая, където да, сега ме подсещаш, че когато ги изпитат учениците стават прави, това най-вероятно има своята логика на мобилизация на цялото, но като цяло те изкарват ни 7-8 часа в училище седнали. Те тогава как да бъдат продуктивни мисловно?
Същия този екип, който работи над изследванията за това как се отразява на здравето ни заседналия начин на живот, може би пропуснах, че благодарение на тях е създаден и първия кръчкомер, заедно с маратонките и една от компютърните фирми, и доста хора ползват този кръчкомер. Mm-hmm. Самият доктор Ливайн и неговия екип са създали доста приложения, които мерят колко крачки. Има ги сега мобилни приложения. Да, те са следствие на тази дейност и логично продължение на тази посока на действие е и движението за изправената класна стая. Оказва се, че особено за малките деца, които все още са доста физически активни и физическото и психическото е доста свързано, не са толкова улегнали като нас, седенето по 8 часа на ден в затворени пространства е убийствено за тяхното здраве и за тяхното развитие. Леки промени с малко повече движение и с промяна на класните стаи за някои от часовете се оказва, че дават много добри резултати и в взаимоотношенията между самите деца и в начина, по който те възприемат тази информация. Защото когато човек отвътре не му идва да седи седнал, а малките деца са доста по-истински. Не можеш да ги вържеш. И това им се позволи, се намалява и нивото на агресия. Става желанието им да чуят това, което се случва, е по-голямо, защото иначе те имат вътрешна съпротива да се изправят. Много от тях са послушни, не го правят, защото така им е казано. И цялата тази вътрешна борба ти пречи и да чуеш и те прави доста по-агресивен. Как се промени твоя живот, откакто прочете тази книга? Аз казах вече, че бях привлечена от това, че ако пуша и се да правя, то е по-малко вредно за моето здраве, което някак си ме... Колко си хитра! Как се казва, ме... Намалява огризенията ми от чувството за вина. Но успях с абсолютно леки, незначителни промени да имам едни поне 2 часа прави. И ти ме попита дали съм се качила с асансьора. Обикновено, когато не бързам, се качвам и пеша, но винаги слизам пеша, което е много по-малко усилие. И едно е да се качиш 7 етажа, друго е да слезеш 7 етажа. Опитвам се, след като се нахраня, да спазвам тези 30 минути, които да бъда права, да си намирам какво да правя. И там, където мога, ходя пеша. По-добре ли се чувстваш? По-различно ли е сега? Да, оказа се, че студеното време вече не ми пречи толкова много, защото като ходя пеша, аз позволих на тялото ми да се аклиматизира към времето навън, което ме направи не толкова зиморничева, защото аз иначе живеех от къщи в колата, от колата в офиса, от офиса в университета, от университета в колата, от колата в къщи и нямах никакво съприкосновение с въздуха навън. Тоест самото ми тяло не може да свикне на тези неща. Сега ходя поне, както казах, 2 часа на ден. Винаги, когато работя нещо на компютъра и съм седнала, гледам на 40-та, 50-та минута да се изправя за 5-10 минути. И това зареща с много повече енергия самото ми тяло. Аз самата се чувствам много по-добре. Аз започвам също своя експеримент с воденето право. Обещавам на час, поне, аз по принцип се справя много често, нали, защото посрещам гости и така нататък, но половината от часа ще прекарвам права пред пулта и ще ви казвам какво се случва. Много благодаря на Деси Бошнакова за безценния разговор. Той е въпрос на здраве и на кондиция, на качеството ни на живот в крайна сметка. Благодаря ти за гостуването. Слушайте. Слушайте Ива Дойчинова от 8 до 12 всеки делничен ден по радио FM+.